Чували ли сте за Леди Блънт? Това не е дама, а цигулка. Страдивариус, забележителна цигулка. От нея са продадени около 500 екземпляра. И е важно да спомене, че това не е само цигулка, не е само музикален инструмент, а е исторически артефакт. През 2011 година беше продадена за рекордните $16 милиона. Сумата звучи скандално висока, но си има причина за това. Те не само са музикални инструменти, но и исторически артефакти. Продадени са около 500 екземпляра в целия свят. Известни са с уникалния си звук, който трудно може да бъде възпроизведен. Всъщност, фалшификатите на музикалните инструменти взимат 13-то място от най-фалшифицираните продукти на пазара. Няма нищо лошо една цигулка или един музикален инструмент да бъде произведен в Китай с ниска цена, но не може да носи името Чипсън, например, което е като Гибсън, защото все пак тези истинските марки имат един престиж, който носят. Това все пак е измама. На външен вид те изглеждат подобно, не могат да се наричат еднакви, защото те възпроизвеждат един съответен звук и имат определени качества, които другите фалшификатите нямат. Това е истинската причина за тяхната популярност. Много хора нямат опита и знанията да разпознават фалшификатите. Особено в интернет, където нямаш дори възможността да пробваш какво купуваш, най-вече за музикалните инструменти. На всичкото отгоре, фалшификаторите са добре организирани, имат доста солидна мрежа и ресурси, които да пласират тези фалшиви продукти. Най-много се фалшифицират цигулки и китари, най-вероятно, защото са най-популярни. Но също така се фалшифицират и духови инструменти, както медни, така и дървени. Например, саксофоните Ямаха, тромпетите Бах. Също така и клавири, но те са доста по-рядко. До тук стана ясно, че имаме сериозен проблем. Но как да го разрешим? Сериозните производители имат ресурси, като например можем да проверим серийния номер на съответния продукт и разбира се да купуваме от сериозни източници, сериозни търговски вериги, специализирани магазини. Сериозните производители като Gibson, Fender и Yamaha имат инструкции на своите официални веб страници, където има отличителните характеристики на самите инструменти и какви звуци те възпроизвеждат. Затова може много лесно да проверим дали съответния инструмент е истински.